Здравейте, приятели! Казвам се Христо. Честита нова 2022 година. Вече настъпи. Продължавам с приветственото видео. Сурва на всички, които са податливи на бой с дряновица, по възможност с пъпки. Всичко най-добро. Успех и щастие. И съзидателна работа през новата, така или иначе винаги по съзидателната част. Продължавам с зоната на комфорт, която приключи предното видео поради свършване на батерията. Напускането на зоната на комфорт е едно от нещата, които може да ви върне към реалните човешки стойности. Също така средата, която обитавате, пребивавате в момента, която сте си организирали, която ви се е паднала, ако не ви удовлетворява по някакъв начин, вие ще трябва да правите всевъзможни опити да не напуснете тази среда, която сте в момента, защото средата изключително много влияе. За пример, ако сте заобградени с хора негативни, с хора апатични, с хора пасивни, хора, които ви казват не, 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 не дей, сега не е подходящия момент, не го прави това, защото не е прието, дори не е законно или някакви други измислици, така или иначе човешките закони, законите спуснати от Бог и тези, които са официалните закони, твърде малко се припокриват. Така че вие, ако искате по-сериозно развитие, дори в най-важния човешки план, вие трябва да действате в тази посока и действията ви много пъти пречат, противоречат на тези около вас, които искат по някакъв начин да ви използват, по някакъв начин да ви манипулират, да ви въздействат, дори с най-добри намерения, както се случва примерно с родител, който може от неговата си камбанария, от неговата си гледна точка да си мисли, че ви прави доброто. Имайте предвид, че за вас твърде малко вероятно да се окаже някой да ви прави доброто, дори с родителски, партньорски и така насетне намерения. Човек сам трябва да организира доброто в своя живот и това е свързано с изключително много работа и лишения. Обръщам внимание, че вие ако хванете пътя на съзиданието, вие ако хванете пътя на доброто, вие ако хванете пътя на човешкото, вие ще трябва предварително, изключително силно да се настроите, да се подготвите, че ви чака много работа, че ви чака много съпротива, много липса на благодарност, дори унижение, което не е бил подлаган на сблъсък, на въздействие, на унижение, на обиди, ще му е доста трудно. И всъщност мен доста хора ме питат, нали, как удържам, че имам определени противникови настроения, коментари и така насетне, нали, как се справям с тия неща. Ами справям се постоянно и тренирам и имайте предвид с абсолютно всичко, че вие трябва всеки дневно да тренирате. За пример, ако се чувствате мързеливи, какъвто съм и аз, вие всеки ден буквално трябва да измислите някакво занимание, някаква най-вече дейност, активност, както се казва. Вие трябва всеки ден да измислите някаква активност, която да бори, т.е. да го наречеме вроден мързел, или успокоение, или леност, или както искате го наречете. Имайте предвид, че това всичкото от вас зависи с вашата всекидневна борба. На 101% това нещо зависи от вас. Много пъти се случва да намерите подходящ човек, нека да го наречем тренер, нека да го наречем партньор, нека да го наречем пейсмейкър. Имате възможност да намерите подходящия за вас човек, който да ви подпомага в това ваше, нека да бъде пробуждане, нека да бъде раздвижване, нека да бъде развитие, борба с мързела. Но не трябва да сте изключително прецизни в избора си на този човек или на тези хора, или на тази група, или на тази организация, която ви хваща да ви подпомага в вашето развитие, във вашето съживяване, във вашата дейност. Основното, може би, което трябва да обърнете внимание е този, който сте го приели за водач в помощник в вашата дейност, в вашата сфера, какви са неговите човешки достижения. Не говоря, нали, както ужасно стана на днешно време, разпространено, модерно и така насетне отвратително, да се измерва постигнато от хората по тяхния лицеизраз, по тяхните дрехи, по
тяхното намазано лице, по тяхното демонстриране на обикновено на някаква невероятна финансова стабилност, която може да е чисто демонстративна и на кредит, финансова стабилност, но така някак си бяха подлъгани много хора да бъдат увлечени от тази пълна нечовешка глупост. Вие трябва да следите вашите, нека да ги наречем водачи, нека да ги наречем тренери. Трябва да следите какви са техните достижения в личностен план, на колко хора те помагат и помагането до какви резултати е довело при тези хора, на които помагат. Да кажем, най-масовото, както е с един спорт и по-лесно разбираемо за обяснение, в един спорт, ако вие се търсите тренер за дадения спорт, независимо кой спорт е, най-елементарното и правилен начин на подход е да видите този тренер вашия, неговите предни възпитаници преди вас или в моментните му възпитаници, на какъв етап са в своето развитие, в това, в което искате да се развивате. И това е една индикация директно да разберете този човек дали наистина е тренер или просто е един самозванец, както например. Другото разминаване, което много хора пропускат, има различни етапи от живота. Ако един човек е велик спортист, ама най-великият в своя спорт, това не означава, че той може да бъде добър педагог и добър тренер. Няма препокриване между тия две неща. Тъй че, ако искате, да кажем, един велик в даден област човек да ви подготви и вас по някакъв начин да се развиете до по-голяма степен в тази област, тази сфера, няма особено значение дали този човек е много напред в техническата част или в демонстративната, а по-скоро неговите ученици, последователи, научени в момента или наскоро до какъв етап са стигнали, за да бъде и той ваш тренер. Отделно, хора така или иначе винаги ще ги проверявате в трудности, когато е гадно, когато е мръсно, когато е привидно незаплатено или без обществено одобрение и оценка. Така или иначе вие трябва да се пазите от обществено одобрение и оценка, защото те много пъти са лъжливи. Вие трябва да внимавате за всичките тия неща, ако искате реални стойности във вашия живот и реални резултати. Другото, което отново ви обръща внимание, благодаря на всички, които така се отнасят с благодарност към мен. Изключително съм щастлив, че има хора, на които по някакъв начин съм ги насочил, помогнал. Благодарен съм ви, получавам много отзиви и в текстови формат и на телефона. И тези отзиви са изключително искрени, нали?